Здравейте, приятели! Днес сме ви приготвили една различна картофена салата. Хайде да я приготвим! Необходими са ни няколко сварени картофа, сол, сушени домати, глава червен лук, няколко зелени маслини, скелитка чесън, магданоз, сушен джорджан, оцет, зехтин и сирене. Започваме с нарязването на картофите. Нарязвам ги на по-едри купчета. Нарязваме маслините на две и ги добавяме към картофите. Нарязваме червеният лук на полумесеци и него добавяме към картофите и маслините. Натрушаваме и сиренето. И остава да си направим дресинга. Смачкваме една скелитка чесън. Към нея добавяме оцетът, зехтинът и сол. Разбъркваме добре и сипваме върху картофената салата. Добавяме сушените домати. А рецепта за сушени домати може да намерите в нашия канал. Накрая стриваме и сухия джорджан и разбъркваме добре. Сервираме салатата с поръсен отгоре пресен магданоз. Това беше днешната рецепта. За още рецепти ни последвайте. До скоро!